И ето продължаваме за Weakness. Тя се прави последния начин. Сега ще ви покажа само да ви направя много стандартно. И това трябва. Само ви трябва ферментирано файл да сложите. Да се получава. Сега още не сме видели. Никой не вижда. И ето така, то няма то и ето получава се Weakness минус 5 атак damage, когато се прилага. Ако виждате, то няма този левел на Potion-ката. Тя просто може да се увеличи. В смисъл, нейното време за 3 минути, когато това заради става за 3 минути, когато се сложи, то се хвърля. Ето, то е за 4 минути, то е за 4 минути, когато Gunpowder зареди, то става Splash Potion, като това става за, не знам, за минута и 7 мисля, а това става за 3 минути. Да, ето за минута и 7, Splash Potion of Weakness, ето за 3 минути. Това и ни трябва, защото просто е така. Слабост, за най-движен казах. Сега за сила. За сила ви трябва това Netherwart. После добавяте Blaze Powder, което се прави последния начин. Сега ще ви демонстрирам как когато го превърнете на когато го сложите в горе, тук да се накриете фили и се получава това. Ето Potion of Final така. Но има то второ ниво, става сила 2. Забелязвате, че отдолу е за плюс 130% атак демидж. Когато я спите, тя ви става за минута и 30 за 2. Това е много по-ефикасно. Ето виждате отдолу за 260. Така тя се прави Splash Potion-ка, което не е много желателно, защото когато се хвърлите и другите около вас, на тях им дава сила. Така. Ето, това става за 2 минути и 15, а това става за минута и 7. Така, сега да ви покажа как се прави за забавност. Добре, следващото е забавност. Тук има. Трябва ви захар. А захар се прави, когато сложите едно в инвентар, в крафтинг или крафтинг тейбъл. Ето. Слагате. Както виждате, слагате и то почва да зарежда. Става ви скорост 3 минути, сега ще видите. Ето, скорост 3 минути, правите, не, после слагате ферментирано око на паяк и виждате, че почва да зарежда.
Това ви дава скорост, както казах преди. А това ви забавя, когато я изпиете. Ето, получава се бавност. Минус 15% спид. Когато направите така, то няма второ ниво от Potion, от бавността. Направо може да сложите Gunpowder, защото не е желателно да я спиете така. Забавя ви малко, сега ще ви демонстрирам. Ето бавност за на мен не знам за какво. За слабост. Ето бавност. Виждате как съм по-бавен нещо. А когато е свия, това ми забърза с нормалната скорост. Не знам. Така, то се получава за хвърляне. Можете да ги целите и то ви забавя. Това значи, следващата полшанка е за... Аз си показах за водно дишане под водата. Така. За него ви е нужно трябва ви това риба балон. Слагате пак Netherland и ви става много ефект. Слагате риба балон. Ще видите, че ви става дишане под водата. Това е втория начин за правене. То пак няма второ ниво. Може да се хвърля така. Това е става сега за 8 минути. Ето сега съм с скорост само. Ето виждате как съм по-бърз. Ето за 8 минути. Сега слагате Gunpowder. Така. И ако направите това и сложите Gunpowder, то ще ви стане както това сега. Ето за 2 минути и 15. Сега, като сложите това и ферментирало око на паяк, виждате, че ви зарежда и ще ви се получи пак Install Damage. Само че без минутите. Ето. Ето го. Вижте сега. Вижте сега как ми взима кръв. Ето. Така, следващата полшанка, мисля, че това беше. Да, аз се показах. И това беше всичко от The Host 2. До скоро.